На 23 юли предстои напрегнат аспект между Марс в Дева и Венера в Близнаци. Влиянието му ще се усеща през цялата седмица. Затова е възможно да имаме повече конфликти и напрежение, както вътрешно, така и с хората около нас. Аспектът има и доза кармичност поради съвпада на Марс с Южния възел, което означава, че дните ще бъдат по-емоционални, а действията ни спонтанни. Реакциите ни могат да бъдат по-остри и да се чувстваме така, сякаш не сме разбрани и оценени. Ще имаме силно желание да сме прави, вместо да се свържем с другия. Възможно е да бъдем подтикнати да разрешим стари конфликти и модели на поведение, особено в любовен план. Ако сте Дева, Близнаци, Риби или Стрелец, или имате лични планети в тези знаци, ще бъдете засегнати на лично ниво. Възможно е да имате пасивно-агресивно поведение, скрито разочарование, отдръпване от партньора без обяснение или следване на собствените импулси или интуиция. Използвайте този аспект, за да затворите цикли с уважение, да действате осъзнато и да изберете себе си с лекота, без чувство на вина. Не започвайте нищо ново, а се отдайте на почивка и неангажиращи мисли.